Здравейте, приятели! Щастлив съм да ви съобщя, че вече продуктите на Aquasource, които са за начален старт на пълния детокс, вече са при нас. Вчера пристигнаха. От понеделник започвам с ето този продукт. Remove Program с алоe вера и хлорела. Какво прави този продукт и защо е толкова уникален? Сега ще ви обясня. Този продукт започваме от понеделник с него по план. Той изчиства абсолютно всички токсини от тялото, всички вредни вещества, които сме ги насъбрали вътре в тялото. За съжаление, изчиства и полезни вещества, но това не мисля, че е голям проблем. Какво мога да кажа още? Мога да кажа, че се пие по план, по принцип 4 седмици, като първата седмица се приемат сутрин и вечер по една капсула. Можете, ако желаете, сутрин по 2 капсули, вечер да не приемате. Втората седмица се приемат 2 капсули сутрин, 2 капсули вечер. Третата седмица приемат 3 капсули сутрин, 3 капсули вечер. И четвъртата седмица се приемат 4 капсули сутрин, 4 капсули вечер, с което приключвате с този продукт. Ето, показвам го отново. Remove Program на Aquasource с алоe вера и хлорела. Защо 4 седмици? По принцип, когато човек няма някакво заболяване, чернодробно или някакво друго, преспокойно може да издържи 4 седмици с този продукт, да изчисти абсолютно всичко от тялото си и едва тогава да започне програмата лесен старт, лесно начало. Аз смятам да го приемам 2 или максимум 3 седмици, защото, както казах, освен вредните вещества от тялото, той изхвърля и полезните. И ако започна четвърта седмица, най-вероятно трябва да си взема отпуска и да не излизам от вкъщи навън, защото тогава ще е най-трудно за мен специално. Заради това ще го приемам 2 или максимум 3 седмици, след което ще го спра. След това ще започна лесно начало, с което вече ще мога да се набавя това, което е изхвърлено като полезни вещества, витамини, минерали и микроелементи. С лесно начало ще си ги набавя естествено обратно, но няма да приемам вредните вещества, токсини, химикали и така нататък. Препоръчвам ви, всеки, който желае да изчисти тялото си от вещества, вредни и химикали, и химии, абсолютно всякакви, които приемаме от аптечни продукти, от фармацевтичната промишленост, така да го кажем. Препоръчвам ви да минете по този път. Първо с този продукт, а след това да започнете да се набавяте нужните вещества чрез лесно начало. 4 седмици може да изкарат хора, които са здрави, нямат някакви заболявания. Те ще минат по-лесно тази програма, Remove програмата. Те ще минат по-лесно. Заради това е 4 седмици. Но аз лично мога да изкарам 2 или 3. И така. Това е за сега от мене. Хубав ден, бъдете здрави, пазете се, обичайте се и имайте вяра. Чао!